Приятно ми е да открия днешния празник. Нашето училищно ежедневие не може да протича без светите братя Кирил и Методий. Идеята на каузата Чиста и свята, зад която застана създателят на фондация Марешки, господин Веселин Марешки, е да ви представим уникална художествена интерпретация на впечатляващите творби на скулптора Ставри Калинов и аниматора Георги Врабчев, които ще бъдат предоставени безвъзмездно на 780 български училища в страната. Целта е да се задоволят потребностите от съвременна визия на свещените образи на Васил Левски и Христо Ботев, които ще заменят остарелите изображения в класните стаи. Бих желал всеки от вас, когато ги види тези двамата, не да ги гледа като икони някъде на пиедестали или по рисунки, а да се опита, гледайки дори филми за тях, да ги съпреживее. Кой не знае Чавдар войвода? Кой не е слушал за него? Чорбаджия ли е зедник или турските сърдари? Овчар ли планината или пък клети сюрмаси? Един бе Чавдар войвода, един на баща и майка, един на вярна дружина. Мъничък майка остави, глупав от татка отдели. Без сестра Чавдар, без братец, ни ние да никой роднина. За Чиста и свята, вие как бихте продължили това изречение? Всичко е казано в тези две думи. Ако ние вървим по делото на нашите предци, смятам, че може да се преборим и да направим една наистина чиста и свята република за едни щастливи българи, търсещи своето място, където им е корена в България. Какво ви накара да подкрепите инициативата Чиста и свята? Намериха ме и ме предизвикаха. Какво очаквате децата да научат от тези плакати? Как те ще им бъдат в помощ в учебния процес? Откровението, което излъчват. Дали на победа, дали на война, важното да има откровение. Откровението значи да дадете частица от Веноса си, от живота си. И ако си дал, си живял. Ако не си дал, даже не си живял. Този портрет го създадох на времето с идеята да покажа как е изглеждал Ботев в един малко по-съвременен вариант. В много домове в България ще има лика на Ботев и той ще може да вдъхнови хората да повярват в себе си, да повярват в бъдещето и в това, че всеки един от нас може да направи нещо за страната ни, както е направил той. Как бихте продължили изречението "Патриот е душа дава"? Аз не мога да го кажа по-добре от Ботев. Той е казал: "Патриот е душа дава за наука, за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа." Винаги съм обичал България и българщината. Това е моята земя, пръста, от която съм излезнал и аз, където са моите деди и от която са излезнали и моите деца. С азбукарите се срещнахме преди няколко месеца във Велико Търново, при откриването на една класна стая, която беше направена, бих казал, по свръхкосмически модел като проект. Какъв съвет бихте дали на Цвета Кирила, председател на Сдружение Азбукари, за бъдещите такива патриотични инициативи? Да излъчва това, което тя излъчва, частица от Васил Левски. Това мога да кажа за нея, защото е 100% истина за мен. Да излъчва и да прави всичко това, защото такъв човекът нея, тя е и външност, и вътрешност, и минало, настояще е пример. Как се почувства, когато видя образите на Васил Левски и Христо Ботев? Почувствах се така, сякаш те винаги са били тук и са ми помагали винаги за всички тестове и за всички предмети. Какво би пожелала на твоите другарчета за 24 май? Да са щастливи с литературата, да им е лесна и винаги да имат, и винаги да искат да учат. Я ми кажете едно хубаво и весело пожелание към Сдружение Азбукари. Все така да продължават и все повече и повече да стават по-добри. И да ви носят още подаръци като образите на Васил Левски и Христо Ботев. Да. Браво!